Няма да коментираме Лекарския съюз. Добър вечер на Асен Гудев, професор Асен Гудев, бивш председател на Дружеството на кардиолозите в България. Възможно ли е вече 20 години да се занимава цялата общественост с това има ли или няма направления, колко пари ще се плащат и в същото време постоянно да се наливат пари в тази нереформирана система, от която всички са недоволни, и лекарите, и пациентите. И тъй като предстоят избори и това ще бъде основна тема, какво трябва да... Кои три елемента трябва да се коригират, за да тръгне от някъде системата? Защото с направленията работата няма да стане. Да, наистина, ние като че ли тъпчем на едно место, този разговор го повтаряме и повтаряме и няма резултат. За мен един от основните проблеми е, че по някакъв начин системата беше заложена така, че много малко се отчита качеството на медицинските услуги. Направи се така, че болничните заведения и лекарите да печелят от количеството медицински услуги с много малък контрол на качеството това, което дават. И когато говорим за конкуренции на болници, пазар, някакси в един момент липсва този елемент конкуренцията на база на какво. Общо взето най-често се стига до битовите условия. За мен това е кондицио sine qua non. В една болница трябва да е чисто и да е подредено. Това, което нас много ни липсва, какво е качеството на медицинските услуги. И точно това, Лекарския съюз не прави това, нали? Защото аз питам, ако имам нужда от педиатрия, питам някого, вас или друг, кое е най-доброто педиатрично? И на база на какви критерии това е селектирано? Да, казваме, да, те там са много добри, или професор Гудев чисто, е много добър, или на чисто субективно Финков, да. на познаване на даден специалист. Това ли е големия проблем на здравеопазването? Това е един от проблемите. Значи, в никой случай това не е само единствен проблем. Като цяло, идеалният модел на здравеопазване в света не е намерен. Това, което го има в Скандинавия или в Япония, може би е най-доброто и там хората са доволни наистина от здравните системи. Но тук като политика, като какъв тип здравна система трябва ние да искаме, мисля, че обществото трябва да си даде ясен отговор. И тук става въпрос до толкова, доколкото здравната система трябва да поддържа доброто качество на живот, което има пряко отношение към икономическите показатели на страната. Защо здравната система да поддържа доброто качество? Тя не е ли функция на заплатите, на околната среда, на начина на живот в градовете? По-миналата година сесията на ООН беше посветена на така наречените хронични незаразни заболявания, епидемията на 21 век. Това са диабета, сърдечно-съдовите, онкологичните заболявания, белодробните и така нататък. Всички тези заболявания водят до намалена работоспособност, преждевременна смъртност, преждевременна инвалидизация. И особено за страни, при които икономическия растеж е проблем, каквото и нашето общество, страните с нисък и среден доход, това може да се окаже пречка за икономическото развитие. Тоест искате да кажете, че българското здравеопазване е една черна дупка, в която постоянно се наливат все повече средства, защото това е важно да се каже, че ако се погледнат бюджетите назад, влизат все повече пари, все повече болници, все по-скъпа апаратура и в крайна сметка това, което би трябвало да получи икономиката и обществото. Не се е трансформирало в по-добри здравни показатели. Не се е трансформирало в по-добри здравни показатели, в по-добра продължителност на живота и най-вече в повече години в трудоспособна възраст. По-качествени лекари. И по-качествени лекари. Ние години наред казахме, че имаме добри лекари, но липсва апаратура. Сега стигнахме до един парадокс. В момента по редица програми влиза доста апаратура за ключови високотехнологични дисциплини, като образна диагностика, лъчетерапия, практически няма добре обучени лекари. А обучението на един лекар е дълъг процес. Дълъг и скъп процес, бих казал. Тоест, създава се наистина едно така усещане, че независимо от това, че като процент от брутния продукт за разходите за здравеопазване в България са може би не толкова високи, колкото би трябвало да бъдат, липсва трансформация на инвестираните средства в по-добри здравни показатели. Защо? Значи, ако трябва да бъдете честни, има и вътрешна конкуренция между специалностите сред лекарското съсловие. Ние сме си говорили в това студио и с други ваши колеги, че това нарастване на броя на частните болници е много привидно, много измамно е. Сякаш всички искат да лекуват едни и същи болести. Модел е, да, така е. Наистина е така. Значи модел на частните болници в България е да има само тези отделения, които в момента работят по печеливши диагнози, кардиология, гастроентерология, ортопедия. Няма частна болница или с изключения, които има примерно белодробния клиника. Или онкология.
онкология в цяли разгърнат размер. В същото време осложненията се пращат в държавните болници, които пък по някакъв начин се управляват по един безобразен начин. Защо? Ами вижте, за мен това също е част от проблема и това трябва да се коригира. Един директор на болница ще бъде уволнен за неспазване на обществените поръчки, това е лекар. И аз не съм чул да има уволнен директор на болница за това, че да речем има по-висока смъртност в отделение Хикс или повече вътре болнични. Защото там има не толкова добри лекари, нали? Не, или системна грешка, или по някакъв начин там не е създадено добро условие за лечение на пациентите. Да, обаче спомняте ли си какъв вой се надигна, когато... Липсът ни регистри. Ние не знаеме, значи в една Швеция се знае за всеки един пациент какво става и всеки един лекар какво прави. Ние нямаме обективната информация, наистина колко са инфарктите, каква е тенденцията, нагоре ли, надолу ли. Това е нещо, без което не може да се вземе информирано решение. Извинявайте, обаче, спомняте ли си покрай случая в Горна Оряховица какъв страшен вой се надигна, когато по някакъв начин, справедливо или не, беше обвинено лекарското съсловие? И големият въпрос за качеството на лекарите в България, за специализациите и така нататък, за равнището на медицинските университети, беше затрупан под политико-политически спорове. Това е грешка. Аз мисля, че самото лекарско съсловие трябва да разбере, че трябва да има ясни критерии, да създава така наистина ценностна система, която трябва да отговаря на... Един лекар трябва да бъде преди всичко състрадателен, преди всичко да има някаква готовност да помага на хората. Независимо от заплатата. Независимо от заплатата. И това не е нещо, което се учи от учебниците. Това е нещо, което ние сме трябвало да го научим. Добре. От нашите учители малко или много и ние трябва да научим нашите студенти. На сега, влизаме в предизборна кампания. Здравната реформа и образователната реформа, на вашето място ще бъде Траян Траянов от фондацията Заедно в час. Те са основополагащи. Вие казвате, че ако не се лекува добре обществото, няма да има ръст на брутния вътрешен продукт. Също се отнася и за, да, и за образованието. Какво трябва? Откъде да се тръгне? Беше министър и човек от Лекарския съюз и той нищо не можа да направи. Значи не може да продължава така. Според мен е това, което трябва да се, от което имаме крещяща нужда, да се разбере, че целите на здравеопазването са дългосрочни, трябва да има дългосрочна стратегия, да имаме ясна политика, която да не се влия от смяната на правителството и от смяната на министрите. Кой може да я направи тази? Липсва устойчиво развитие, липсва ясно устойчива, така, елементите на устойчивото развитие липсват. В крайна сметка това трябва да бъде и приоритет на политическите партии. Наистина в точно тези сфери, аз съм все пак и професор и образованието, наистина всички беди идват от невежеството. Тоест лошото образование, недобре подготвените лекари ще правят проблема с здравната реформа хроничен. В един момент наистина трябва да се стигне до някакъв национален консенсус за приоритетите. Това да има регистри, това да има национални цели, като какво целим до 2020 година, коя смъртност да бъде намалена, как да бъде намалена, ограничаването на пушенето. Възможно ли е? Защото професор Анна Мария Тотоманова беше тук и тя каза, никой не може да реши какво да бъде закрито в един университет като тип науки. Да, защото кой може... университетите са автономни. Да. Така е. Също е в болниците. Някой да ще каже, кой си ти, за да ми кажеш това? Което е абсурд. Ами, една важна крачка е да се направи национална здравна карта, която наистина да бъде изградена обаче на обективни показатели. Да не бъде субективна, да защитава интересите на един или друг. И оттам да се види. Оттам да се види. Наистина ние имаме 400 болници. Като брой легла може би не толкова много, но болниците са ни толкова, колкото в една Франция. Нали видяхте какво стана в Девин? Една болница се превърна в национален проблем на европейска държава. Вижте, аз напълно ги разбирам хората там, защото това е първичен инстинкт, базисен да, инстинкт. Да, живота, аз имам преди друго, че... Живота е за самосъхранение. Че за една болница не може да бъде намерено решение и консенсус. Но, значи, по някакъв начин първо ще се закрият тези отделения. Не може в малка болница да има хирургично отделение. Никога не може да има добро качество. Там, може би, трябва да останат тези отделения, които има най-голяма нужда, постепенно. Това е тенденция, която в цял свят доброто качество се дава от големите болници. Трябва да се направи всичко възможно спешната помощ да бъде осигурена за всички. Да добре, бъде, спешна помощ, качество, здравна карта. Образованието е изключително важно. Образованието ние сме на прага на революция в медицината, биологичните медикаменти навлизат.
всички тези открития в фундаменталната наука, в генетиката, ще създадат един нов клас медикаменти, за които ще се изискват изключително нови революционни познания, за което нашите лекари не са подготвени. Да не говорим за личните лекари, които трябва да попълват безброй справки. Така е. Много ви благодаря. Пътувате за щатите и когато се върнете след 2 седмици ви каня отново, за да видим какво става там в онзи свят. Професор Асен Гудев, бивш председател на Дружеството на кардиолозите в България.